Здравей! Добре дошъл в седмицата на здравето с Калевита и Медицински център Качествен живот. Ако се чувстваш напрегнат, спиш лошо, непрекъснато се тревожиш и времето все не ти достига, вероятно изпитваш трудности с откриването на баланс между работа и личен живот. Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и партньор на Калевита от доста години. Остани с мен, за да ти покажа кои са най-ценните стратегии, които можеш да използваш в ежедневието си, за да подобриш баланса между работния и личния си живот и най-вече да откриеш време и спокойствие. Какво си представиш, когато чуеш думата баланс? За някой от нас това е повече свободно време, за други по-добра финансова стабилност, за трети свободата да избират къде и какво да работят или къде и с кого да бъдат. Вероятно повечето от нас биха искали да изпитват повече хармония и спокойствие в живота си, но много често нямат идея как могат да го постигнат. Ако и ти си сред тях, остани с мен до края на днешната ни среща, защото ще откриеш няколко начина за това. Днес ще обърна внимание на 3 основни аспекта, които да предприемеш в професионален план, неща, които да направиш лично за себе си и няколко продукта на Калевита, които могат да облегчат целият този процес по откриването на по-добър баланс. Какво всъщност обаче означава баланс между работа и личен живот? Когато говорим за баланс, е важно да имаш предвид, че това не е нещо статично, нещо, което веднъж постигнато, никога след това не се променя. Балансът е динамично равновесие между отделните сфери, отделните аспекти от нашия живот, в зависимост от това къде се намираме в живота си, какво се случва в нашето ежедневие и разбира се какво бихме искали да постигнем. Ако си на 30, балансът за теб изглежда по един начин. Може би си в началото на своята кариера, може би се стремиш да намериш партньор, с който да градиш семейство. Ако си на 40 или по-нагоре, вероятно вече катериш убедително кариерната стълбица или отделяш повече време на децата си, като се стараеш да ги направиш хора. Ако си на 50, вероятно вече си открил, че работата е само част от живота и има толкова други неща, които заслужават твоето внимание. И така, в зависимост от това къде се намираш в живота си, в зависимост от това през какво преминаваш, балансът за теб ще бъде различен. Но стратегиите, които ще споделя днес, са валидни за всеки един от нас, независимо къде се намира. Защото откриването на баланс и поддържането на този баланс е важно, ако искаме да се радваме на повече свобода, повече спокойствие, повече самочувствие в живота си. Когато говорим за баланса, едни от основните проблеми на съвременния зает човек е, че в настоящия момент се размиват границите между работа и личен живот. Съществува един непрекъснат и увеличаващ се натиск да бъдем все по-продуктивни за все по-малко време. Страхуваме се да не изпуснем последните неща или страхът от това да не пропуснем нещо е добре познат феномен. Има очаквания към нас винаги да сме на разположение, винаги да сме навременно, основно да сме на разположение, особено ако работим от вкъщи. Затова е важно да дефинираме какво представлява баланса, както и да потърсим начини да го постигнем по-пълноценно. И ето първата стратегия, която искам да ти дам, която е изключително важна. И тя е свързана с установяването на по-добри граници между работен и личен живот. До много голяма степен проблемите с баланса или с липсата на хармония възникват от това, че ние самите не знаем къде свършва нашето работно време, къде свършва нашата работа и къде започва личния ни живот. И това е особено вярно, ако работиш вкъщи, живееш сам или с партньора ти сте доста заети и двамата. Затова е много важно да започнеш с поставянето на граници. Макар че това звучи лесно, за повечето от нас е изключително трудно. Особено ако се стремим да постигнем повече в живота си, да постигнем повече успехи в кариерата си, да се радваме на по-добър живот.
Много от хората, с които се срещам по време на моите корпоративни обучения, споделят, че биха искали да се научат да поставят по-ясни граници, но не знаят как да го постигнат. Чувстват се неудобно да откажат, ако колеги или близки ги помолят да направят нещо и се страхуват или се страхуват да се противопоставят на своите менеджери или на по-висше стоящи. И това е разбираемо. За съжаление, няма лесно решение. Лесно е да кажа постави граници, всички сме го чували, всички го знаем, но в действителност това може да се окаже доста трудно. Но има какво да направиш. И точно това искам да те провокирам да направиш днес. Най-важното нещо, когато говорим за поставянето на границите, е сам да си дадеш сметка, че е важно да поставиш тези граници, сам да пожелаеш да го направиш и сам да започнеш да го правиш или най-малкото да се опитваш да го направиш. Ти си този, който трябва да постави и отстоява своите граници. И това важи в най-тесен кръг пред деца, партньор, семейство, близки, колеги, висшестоящи. Почти всяка майка, с която се срещам, признава, че е готова да направи всичко за децата и съпруга си, обръща внимание на дома си, обръща внимание на служебните си ангажименти и ако остане време, а то никога не остава, вече може да обърне време на себе си. И да отдели време за себе си и да обърне внимание за себе си. И обърни внимание, това е вярно, дори когато става дума за здравословен проблем или така здравословно предизвикателство, през което преминава. Имам повече от един пример на жени, които не обръщат внимание на себе си и на здравето си, защото нямат време за това, покрай ангажиментите за другите. Ако си една от тези жени, моля те, чуй ме внимателно. Ако ти не отделиш време за себе си и за своето здраве, няма да можеш да отделиш време за децата си, за партньора си, за семейството си, за работата си. Затова ето няколко съвета, които можеш да приложиш още днес. Повечето от тези съвети са насочени към работната сфера. Все пак говорим за баланс между работа и личен живот. И така, първото и много важно нещо е да дефинираш сам за себе си работното си време. Ако си на нормирано работно време и отиваш на работа, работиш в офис, това е по-лесно, но не е задължително да е достатъчно. Защото много от хората, с които се срещам, носят работата си вкъщи. Ако обаче работиш вкъщи на свободна практика, дефинирането на граници между работно време и време за почивка доста се размива. Познавам хора, жени и мъже, които работят до много късно, започват от много рано и се оплакват, че не могат да се справят. И това е разбираемо. Затова е много важно да дефинираш тези граници, кога започва и свършва твоето работно време и след колко часа не се занимаваш вече с служебни задачи. Второто нещо, което можеш да направиш, за да подкрепиш тази насока, е да спреш да отговаряш на телефона на служебни позвънявания или да четеш имейлите си след определен час. Вероятно, твоето ежедневие и отговорности са различни, но от опит мога да кажа, че за повечето от нас 18 часа, 18:30 е едно много добро време да спрат да отговарят на служебни ангажименти. Разбира се, това не важи, ако работиш в бърза помощ и си на смяна. Третия съвет, който искам да ти дам е започни да казваш не. За нас жените като че ли е по-трудно, отколкото мъжете да казват не, да отказват да поемат ангажименти, дори когато става дума за ангажименти, които не искаме да направим. В началото обикновено е трудно да започнем да казваме не, но това, че е трудно, не означава, че е невъзможно. Опитай по най-лесния начин. Дефинирай нещата, които категорично не искаш да правиш. И когато близък приятел, колега те помоли да ги направиш, просто кажи не. Без да се обясняваш, без да се извиняваш, знай, че имаш право да откажеш и се възползвай от това. Кажи не. Следващия съвет, който бих искала да ти дам, е да започнеш да делегираш. Независимо дали става дума за
работа или за вкъщи, винаги има хора, на които можеш да делегираш. Задачи, задължения, неща, които не е нужно да вършиш сам. Много родители и не само родители, много хора казват: да, ама ми е по-лесно да ги свърша сам, по-бързо ми е да ги свърша сам, отколкото да отделям време и нерви да науча някой друг. Така да е, обаче първо се товариш с повече работа и второ отнемаш възможността на останалите да се научат. И това е изключително вярно, ако става дума за деца. Родителите, някакси майките, не само майките, но особено майките, от моите разговори с хората, с клиентите, с тези, които идват на мои обучения, споделят, че очакват децата им, съпруга им, партньора им да се сетят. Ама ако не кажеш какво искаш, никой няма да се сети и магически да го направи заради теб. Помни това и делегирай. И още една стратегия, която е много важна и е много свързана с поставянето на граници. Помни, че работата не е всичко в живота. Кариерата не е всичко в живота. И ако искаш да си продуктивен, трябва да отделиш достатъчно време за себе си, за нещата, които обичаш, за семейството си, за дейностите, които обичаш да правиш. Ако щеш си за достатъчно разходки и приятни занимания. Ако откриваш себе си в това, което споделих до тук, ето какво да направиш още сега. Отвори календара и намери място за 15-20 минути няколко пъти седмично, най-добре всеки ден, за някои от дейностите, които споделих до сега. Открий кои са тези оазиси от приятни занимания, време прекарано с близките, които можеш да интегрираш тук-таме в деня си и в ежедневието си. Само така ще гарантираш, че винаги ще намираш време за тях. Това беше първата голяма група насоки, които исках да ти дам за постигане на по-добър баланс, а именно постави граници. Втората голяма група насоки, които бих искала да ти дам, са фундаментални, също като първите. И те са свързани с твоя сън. Много от нас пренебрегват потребностите на тялото си, собствените си потребности, защото са фокусирани в обгрижване на семейството си или в гонене на кариера, или в двете. И до известна степен това е разбираемо. Когато имаме цел, поне аз съм така, когато имам цел, се фокусирам директно в нея. Само че добрия сън и времето отделено за сън не работи в разрез с постигането на твоите цели, а напротив. Когато си осигуриш и се погрижиш за своя добър сън, за качеството на своя сън, ще постигаш всичко по-лесно и по-пълноценно. И за това искам да ти дам няколко насоки, свързани с качеството на съня. Първото нещо, на което да обърнеш внимание, е да погледнеш внимателно хигиената на съня. Създай си постоянен график на ставане, на лягане. Осигури си комфорт в стаята за сън в спалнята. Осигури си тъмнина, спокойствие, удобни завивки, удобен матрак, удобна възглавница. Спри да използваш електронните устройства последните 60-90 минути преди лягане. Спри да гледаш разтърсващи емоционални предавания, спри да гледаш новини. Отдели това време за разговор с най-близките или за приятни занимания, които те разтоварват, а не те натоварват. Приятни занимания далеч от електронните устройства. Втората стратегия, която искам да ти предложа, е да положиш усилия да намалиш стреса преди заспиване, преди лягане. Основна част от проблемите, свързани с съня за активните хора, не са толкова, че нямат време за сън, а по-скоро са свързани с стреса през деня, с натрупването на тревожността вечер и с чувство на безпокойство, което те изпитват, когато наближи времето за сън. Затова искам да те насърча непосредствено в края на вечерта или малко преди лягане да отделиш 15-20 минути за
методи за справяне с стреса, за освобождаване на напрежението. Моят най-любим метод е използване на техниките за емоционална свобода, които ми помагат да се разтоваря много бързо от натрупания стрес. Това са и насоките, които давам за моите клиенти, на моите клиенти, и знам, че работят винаги, когато прилагат техниките за емоционална свобода. Ако се чудиш какво е това, потърси моя канал в YouTube, потърси ме като Гергана Радович и там ще откриеш няколко тест медитации, които можеш да използваш още тази вечер. Използвай други медитативни практики. Използвай методи за дишане, които ти харесват. Прави йога. Изобщо прави неща, които освобождават стреса и напрежението, а не те активират допълнително. Спортът е чудесен отдушник на напрежението. Само че избягвай натоварващите тренировки последните 2-3 часа преди лягане, защото те активират тялото прекомерно и може да изпитваш трудности с заспиването. Внимавай какво ядеш и колко ядеш преди лягане. Отдели 2-3 часа, създай си буфер от 2-3 часа след вечерята и преди съня. Избягвай кофеина в часовете след 2-3 след обед. Избягвай алкохола. Много хора смятат, че алкохола им помага да спят по-добре, но истината е различна. Алкохолът служи като депресант на нервната система и съкращава времето на съня, който е необходим за възстановяване и подреждане на дейността на мозъка. И третата важна група насоки, които искам да ти дам, са свързани с някои от продуктите на Кали-Вита, които можеш да използваш още днес, за да подкрепиш усилията си в постигане на по-добър баланс между работа и личен живот. Имай предвид, че хранителните добавки сами по себе си няма да ти помогнат да създадеш баланс. Но тук целта не е да използваш хранителни добавки и да игнорираш всичко останало. По-скоро гледай на хранителните добавки като допълнителен метод за облегчаване и повлияване на усилията, които полагаш в другите сфери от живота си. Тези стратегии, които споделих до тук. Ето 3 основни хранителни добавки, които можеш да използваш още днес. Една от моите най-предпочитани хранителни добавки, когато става дума за намаляване на стреса, за подобряване на дейността на мозъка, добавка, която използвам за себе си и която препоръчвам на моите клиенти, е родиолин. Родиолин е комплект, създаден от екстракт от Rhodiola rosea или златен корен в комбинация с цинк, който помага за по-доброто овладяване на стреса, намалява умората и подобрява издръжливостта. Rhodiola rosea е растение адаптоген, което подобрява всички функции в човешкото тяло. Не случайно родиолинът е най-използваният продукт в нашето семейство. Вторият комплекс, който искам да ти предложа, е отново насочен към управление на стреса и това е стрес мениджмънт. Комплексът съдържа комбинация от Б витамини, витамин С и магнезий, подкрепя нервната система, подобрява нивата на енергия и подсилва имунната система. Препоръчва се за хора, които изпитват завишени нива на стрес в живота си. И последният продукт, на който искам да обърнеш внимание, е Energy и Memory. Това е една комплексна добавка, създадена специално за подобряване на умствената и физическата активност. Съдържа естествен кофеин от гуарана, лецитин, витамини, минерали и антиоксиданти. Подкрепя когнитивната функция, подобрява концентрацията и спомага за поддържане на нивото на енергия по време на повишени нива на стрес и физическо натоварване. Отново, 3 добавки, които можеш да използваш, когато искаш да подобриш баланса в живота си, са родиолин, стрес менеджмент и Energy и Memory.
Какво можеш да направиш сега? До тук споделих няколко групи стратегии, на които да обърнеш внимание. На първо място беше да поставиш граници в живота си. На второ място беше да обърнеш внимание на добрия сън. На трето място, и не по важност, това са 3 различни групи стратегии, е да включиш някои хранителни добавки. Дадох ти доста съвети с ясното съзнаване, че е трудно да приложиш всичко наведнъж, но по-важното, не е нужно да прилагаш всичко наведнъж. Избери 1-2 стратегии от първата и от втората група и поне една от хранителните добавки на каливит. Прилагай ги редовно в рамките на 2 седмици. Когато почувстваш, че се справяш добре с тях, върни се към списъка с стратегии и добави още нещо или добави още един продукт. Това ще ти помогне да постигнеш повече хармония, по-добра продуктивност, по-малко стрес в живота ти. Ще ти донесе радост и спокойствие. Ако имаш въпроси, задай ги под видеото и ще се радвам да им отговоря. Благодаря ти, че бяхме заедно днес. До нови срещи!